Здравейте, аз съм Мина. Добре дошли на моя канал. Тук си говорим за звезди и други такива и разглеждаме живота през призмата на астрологията. Темата на днешното видео е предстоящото пълнолуние в Козирог, което наблюдаваме нощта 29 срещу 30 или по-скоро на 30 юни в 2 часа и 56 минути българско време. Това ще е точният момент на кулминация на пълнолунието, когато Слънцето и Луната се намират в точна опозиция. Слънцето в Рак, намираме се в сезона на Рака, честит рожден ден на всички раци, и Луната точно отсреща в кардиналния и земен знак Козирог. Точно в 8 градуса и 14 минути, или с други думи, съвсем в началото на сезона на Рака сме, съвсем в началото на лятото сме, на този нов сезон. Когато си говорим за кардинални знаци, каквито са Рак и Козирог, ние си говорим за началото на един нов сезон. Тук може би е подходящ момент да ви спомена, че ако в това видео очаквате вашият характерен хороскоп за седмицата или това пълнолуние, то може би не сте на правилното място, но съм тук, за да ви предам интересна, според мен, информация и храна за размисъл, която да може да бъде полезна по най-добрия начин. Затова останете и вижте дали това ще резонира с вас, но ви предупреждавам, че наистина не е обичайното астрологично видео. Имаме много неща, за които да си говорим, затова подозирам още от сега, че това видео ще стане дългичко, така че благодаря ви за търпението и благодаря ви, че сте тук. И благодаря на всички от вас, които ме черпите кафе и които изразявате своята благодарност към мен за информацията, която ви давам. Обичам да си пия кафенцата от вас и съм наистина сърдечно благодарна. Ако се чудите за какво говоря, вижте в описанието под това видео. Може да направите своето парично дарение към мен, като ме черпите кафе на buymeacoffee.com, като това по никакъв начин не е очаквано, но съм длъжна да ви споделя, че го ценя дълбоко. И така, искам да започнем от първото нещо, което е важно за това пълнолуние, а именно, нека си поговорим всъщност за енергията на Козирога, която е на фокус тук. Козирогът е, както казахме, земен и кардинален знак и той инициира в материалния свят. Това е архитекта на зодиака и старейшината на зодиака, онзи, който носи мъдростта, зрелостта и придобития опит във времето. Защото именно неговия владетел е Кронос, бога на времето, или така наречения Сатурн, който отговаря за порядките, за границите, за традициите, за обичаите в нашия живот, в материята, в физическия свят. И в този ред на мисли енергията на Козирога носи една практична енергия, бих казала, но и доста целеустременост, доста целенасоченост и готовност да се вложи нужното усилие, така че да се постигнат едни дългосрочни цели, и тук гоним дългосрочни резултати. Устойчиви такива. Не просто миш да те лажем от ден до пладне, всяко чудо за 3 дни, ами неща, които ще са пряко свързани с нашето присъствие в този свят като авторитет, като някой с позиция. И всъщност енергията на Козирога е свързана с нашата позиция в колектива. Но, разбира се, не само. Енергията на Козирога е свързана и с умението ни да поставяме граници, здравословни такива, умението ни да изграждаме вътрешна структура и стабилност в себе си, стабилност в своята позиция. И не случайно, независимо дали сте зодия Козирог или имате Слънце, Луна, асцендент или скупчване на планети в тази енергия, ако говорим си за архетип, който ние всички носим в една или друга степен, в по-голяма или по-малка пропорция, и изразяваме тази енергия в една или друга сфера на живота си, но говорейки си за архетипа и познавайки хора, които носят голямо количество от него в себе си, ние ще знаем, че това са хора, на които обикновено може да се разчита. И това са хора, които всяват респект и носят
лъхат авторитет по презумпция. Не за друго, защото познават и култивират ежедневно с изборите и решенията си именно тази стабилност, за която си говорим тук. И тя е много нужна и много ценна. Но, по време на това пълнолуние имаме една квадратура, макар и неточна такава, т.е. две, с Слънцето и Луната те правят неточни квадратури с Нептун и Сатурн в началото на Овен. Които квадратури Сатурн, владетеля на Козирога, прави, застава в некомфортна позиция на квадратура в това пълнолуние в Козирог, което може да носи чувство на ограничение. И може да носи дори, предвид това, че си говорим за Луната и пълнолунието, може да носи една така емоционална тежест. Но тази емоционална тежест и ограничение идват поради факта, че може би някъде там с тази стабилност и тези неща, които сме изградили и нещата, с които работим целенасочено по посока постигане на нашите идеи и желания в дългосрочен план, то може би някъде там по пътя сме станали една идея по-ригидни и някъде там сме приели някои от нещата твърде на сериозно и твърде на всяка цена, дори в някакъв смисъл. И понякога това може както да е хубаво и да носи добра основа, понякога може да бъде и тясно. И ограничаващо съответно. Затова това пълнолуние изисква от нас да преразгледаме някои от тези теми, които може да ги усещаме малко по-тесни. И колко подходящо е това, което казваме за преразглеждането. Имаме и ретрограден Меркурий, който започва буквално часове преди това пълнолуние, но след секунда за него. Втората квадратура, близо до Сатурн, е с Нептун, който поради факта, че може да присъстват някои ригидности в нашето същество и онези рамки, които може да ни карат, да ни поставят малко натясно, те може да са абсолютно ментални, абсолютно в нашия вътрешен свят, но може да представляват и външни ограничения също, вследствие на решенията, които сме взимали, вследствие на някои от нещата, които не сме пуснали, независимо, че знаем, че им е време да бъдат отпуснати. Може да има и чувство на обърканост и може да има едно усещане на неяснота в посоката. И това идва просто като едно прекрасно напомняне, че вероятно, навярно, има някои страници, които им е време да бъдат затворени. И каква по-подходяща ситуация, какъв по-подходящ момент от едно пълнолуние. Всяко едно пълнолуние е момент на кулминация, момент на логически завършек и поставяне на край на някои етапи, на някои цикли, така че да може да се освободи пространство за нови да бъдат инициирани. И в момента имаме много хубаво кардинално пълнолуние в този кардинален знак Козирог, който има смелостта да инициира новото начало и да задвижи енергията в нова посока в крайна сметка. Стига да престане да приема някои неща толкова фатално и толкова насериозно и да може да погледне от друг ъгъл. Ретроградният Меркурий този сезон се случва ексклюзивно и изцяло в знака Рак, който е и знака, където се намира Слънцето по време на пълнолунието. И дава допълнителна подчертаност на нещата, за които говорихме до момента. Меркурий ще бъде ретрограден от 29 юни до 24 юли. И в този воден и кардинален знак Рак той ще натиска бутончетата ни в темите, свързани с дома, с семейството ни, с нашето племе, с нашите близки хора, с нашият емоционален свят, който споделяме или не споделяме с нашия най-близък кръг. И предвид това, че Меркурий е планетата на комуникацията, тук става дума за това как комуникираме своите нужди, как комуникираме онова, което чувстваме и има ли понякога
очакване у нас, тук този Меркурий ще изобличи тенденцията у всеки един от нас да очаква, че някой му дължи нещо или да очаква, че някой от среща трябва да се сети от какво имаме нужда ние, без непременно ние да сме го изразили и заявили. И съответно, тук изобличава нашите тенденции да търсим по-скоро да крием аспекти на себе си и да изпитваме, да се затваряме за това да показваме аспекти на себе си и да очакваме, че трябва да бъдем посрещнати по презумпция, защото видиш ли хората четат мисли? Ами не. Хората не четат мисли и нашите нужди заслужават да бъдат споделени и изразени и заслужават да бъдат почетени на първо място от нас самите. Така че да можем да намерим техния израз и споделеност с най-близкия кръг, с нашето племе, с хората, които обичаме и хората, които ни обичат. Защото понякога тази неизразеност и тези очаквания, които можем да формираме, очаквания, които не са непременно винаги удовлетворени, с времето може да натрупат неприязън и някои излишни пластове на бариери и граници в отношенията ни с другите, които са само въпрос на една комуникация. На една комуникация разстояние. На изглаждане. Едно изглаждане и едно уточнение разстояние. В този ред на мисли ретроградния Меркурий е изключително полезно време за преразглеждане на стари въпроси, стари мотиви. Стари неща, които ни пазят влага в нашето емоционално тяло, най-буквално казано. И ретроградният Меркурий от друга страна може да бъде и леко некомфортен от гледна точка това, че разбутва нещата в комуникацията, може да има недоразумения повече, може да има разминаване на комуникация, разминаване на пратки, обърканости в пътувания и така нататък. Техниките може да сдават малко багажа, но всичко това има за цел да ни провокира да забавим темпото и да не бързаме да реагираме вербално, първично на онова, което може да дойде към нас, а да поемем глътка въздух и да преразгледаме онова, което бихме казали, онова, с което бихме реагирали, дали си заслужава изобщо. Преразглеждане и преминаване отново на някои стари теми, стари въпроси, добро време за ремонт на дейност, на емоционалния свят на нашия дом, на нашите отношения с близкия кръг, семейството и племето ни. И ако това не ни е достатъчно, имаме и Юпитер, който е най-големия в астрологията на нашата Слънчева система, най-голямата планета. Юпитер, който е висшия благодетел и работи като лупа, увеличава всичко, до което се докосне, а в момента на това пълнолуние се намира в 29-я градус на знака Рак. В самия край на знака и носи насищането на цялата тази енергия на кардиналния и воден емоционален знак Рак. И между другото, нещо забавно да ви споделя, тази моя по-така артистична театрална визия днес дойде случайно, но и синхронично, защото си разглеждах разни тук неща и попаднах на един кохъл, който съм си купувала на някакво пътуване някога си и така и никога не съм ползвала. И си викам, да видя какво ще стане, ако си сложа малко на очите, защото знам, че от древността хората, особено в Египет, всички разпознаваме характерната черна очна линия, са ползвали именно кохъла за предпазване от слънцето, като слънчеви очила. И си викам, да видим това нещо дали работи. Не мога да кажа, че непременно предвид това, че окото ми познава комфорта на слънчевите очила,
Не мога да кажа, че със същата сила работи, но да, има ефект. И за какво ви го споделям това? Споделям ви го, защото Юпитер в Рак последната една година, между юни 25-та и сега юни 26-та, а именно всъщност да ви кажа, Юпитер преминава, в смисъл, престава да бъде в Рак на 30 юни в 5:53 сутринта, демек буквално 3 часа след това пълнолуние той ще премине в следващия знак Лъв. Юпитер в Рак последната една година ни учи на това да се свържем с мъдростта на древните, мъдростта на миналото, познанието, което ние носим в своите кости, в своето ДНК и онези традиции, които са предавани от майка на дъщеря, от баща на син, от баба на внучи, от дядо на внучи съответно. Опа! Кучето тук бута лампата. Ало, господине. И Юпитер в... само да наместим... така. Юпитер в Рак последната една година имаше за цел да ни мотивира да се свържем с една идея, повече емоционална интелигентност, така че да бъдем умели в свързването си с нашите близки, така че да се позовем на онази мъдрост, която тече във вените ни още от древните. И си казах, гледай как това нещо, този кохъл, който е инструмент познат на хората още от древността, ми попадна точно днес и реших да си правя тези експерименти. Реших, че е нещо забавно, което да ви споделя още повече, че от 30 юни до 25 юли Юпитер ще върлува в знака Лъв, който е театралният знак на зодиака и този, който ще ни учи чрез Юпитер как да изразяваме себе си, как да канализираме всичко това, което носим, като мъдрост, като талант, като умение, като интерес, как да го канализираме и Рубен, мръдни се, че ми буташ лампата, бе, момче. Как да го... Чакайте само да наместим тук. Така. Как да покажем себе си на света с това, което носим, с уникалния заряд, който имаме, да вдъхновяваме и да сгряваме хората чрез него. Енергията на Лъва е свързана с сърцето ни и ще ни учи как да се свързваме една идея повече с сърцето ни, така че да можем да проявяваме висшата форма на енергията на Лъва, а именно вдъхновението и радостта. По-незрелият мотив е егоцентризма и насоченост върху егото и нездравословните его-конструкции. Като Юпитер тук ще дойде като един добър учител да може да ни вкара малко повече светлина върху тези неща и да изобличи някои мотиви за нас по най-добрия, най-така добряшкия начин възможен, да ни научи, като един добър опитен учител, как да бъдем на сцена и да бъдем видяни именно от позиция на свързаност с сърцето. И как да превърнем егото или нашата идентичност в един инструмент, който ни служи, а не нещо, на което да робуваме и да ориентираме целия си свят с фокус върху него. И в този ред на мисли Юпитер е наистина висш благодетел, който ще носи късмет в точно тези сфери, които споменахме. И може да се каже, че последната една година Юпитер носеше късмет в зоната на дома и за всички хора, които носят повече от енергията архетипа на рака в себе си. Сега постепенно Юпитер ще премести своите блага и ще ги посипе по-малко върху, ще ги концентрира върху енергията на Лъва и всички от нас, които носим този архетип в
по-малка или по-голяма степен. И ако това не ни е достатъчно, имаме и Хирон, който е един астероид, познат като ранения лечител, и в митологията е илюстриран като кентавър, който претърпява жестоко раняване и обаче е безсмъртен като син на Титан. Неговия баща е Кронос или Сатурн, който познаваме в астрологията. И той остава безсмъртен и носи вечно своята рана. В този ред на мисли, чисто астрологично, Хирон в картата напомня за онези по-чувствителни кътчета у нас самите, напомня за раните, напомня за белезите, които всеки един от нас носи със себе си в следствие на преживяното, в следствие на онези недотам комфортни, недотам приятни ситуации, през които сме преминали, но с които имаме да се научим да живеем сега, вследствие на това, че сме били там и че сме присъствали и че сме ги преживяли. И Хирон в момента на това пълнолуние се намира в нулев градус Телец. И смея да кажа, че заслужава малко повече внимание в това видео. Не случайно предупредих, че то ще е малко по-дългичко. Защото Хирон последните 8 години присъстваше в знака Овен. От 18-та година навлезе за първи път, 19-та окончателно се застопори, но до сега Хирон, присъствайки в Овен, ни учи как да започнем да виждаме себе си в позицията на преживелия, да, преминалия, да, но и оцелелия, онзи, който въпреки всичко е тук. Съответно, учи ни как да изместим фокуса от себевъзприятие за жертва в себевъзприятие за победител. И някой, който е пораснал, някой, който е надмогнал и победил всички от тези некомфортни неща, на които може да е бил свидетел. И в този ред на мисли Хирон ни е много ценен, защото да, разбира се, последните 8 години, особено хората, които носят повече от енергията на Овена в себе си, може да са ги усетили като доста така турбулентно време за себе си, но то е дало и ще даде своите плодове, със сигурност. Но Хирон, неговата висша мисия, като един, да, ранен, но учител и лечител, е да ни обърне внимание над всички онези теми и въпроси, които изискват лечение, грижа и внимание. Защото винаги там, където има болка, там, където има рана, там, където има дискомфорт, има информация за нас. И Хирон ни помага да можем да отдадем нужното внимание и почит и нежност към онези кътчета, които искат да ни говорят и искат да ни предадат своето послание. Да, макар и през трудния път, по трудния начин, но Хирон в Овен ни учеше, че ние не е нужно да останем там. Не е нужно да останем във войната, бидейки преминалия ветеран, ранения ветеран, превъзмогнал всички битки. Не е нужно да останем в битката. Можем да изберем да продължим да живеем и то не от себевъзприятието на някой, който е сакат и по някакъв начин инвалид, метафорично казано. Тук не става дума само за физически рани, даже по-скоро не, но може и такива. И да започнем да виждаме себе си като някой, който въпреки нещата, които е преживял, е тук. И има пълната възможност да направи, да си изтиска лимонада от лимоните, с които разполага в момента и да живее живота си пълноценно, независимо всички белези, които може да е получил и всичко онова, с което е бил маркиран от живота и от всички по-дискомфортни ситуации.
И тук искам да обвържа Хирон и ще се върнем на него след момент. Искам да обвържа неговото пътешествие и навлизане в Телец сега, защото последните 8 години, а именно от 18-та, даже от 18-та, от май 18-та до април 26-та, Уран, планетата владетел на Водолея, вече премина през Телец. И Уран в Телец ни учеше как да забелязваме кое е основополагащо важното в нашия свят. И да идентифицираме по-скоро, да усетим и осъзнаем къде са нашите ценности. Така че да можем да правим връзките с хората помежду си, с нашия социум, с нашия кръг и да изграждаме мрежите си в ежедневието си с хора, които са с близка ценностна система до нашата. Защото в противен случай просто не е устойчиво. И да, последните 8 години сме колективно били ученици именно на тези концепции. Сега Хирон предстои да премине през същия път и да усети, да преживее всичко това, което може би ни е държало в осакатена наша версия поради простата причина, че не сме били верни на своите ценности. Поради семплата причина, че може би не сме познавали своите приоритети достатъчно добре. И какво прекрасно време сега с Уран в Близнаци, който навлезе април месец. Уран в Близнаци ще присъства до 33-та година. А Хирон, преминавайки през пътя на Уран от последните 8 години, ще присъства в Телец до май 34-та година. Съответно, Хирон ще има един момент на ретроградност, в който ще влезе в Овен отново и реално окончателно ще бъде в Телец от април 27, но без значение, вече усещаме тези енергии, за които говорим. И Уран сега, достигайки на съзнателно ниво в някакъв смисъл до това, кое е основополагащо ценното, сега в Близнаци ще може да го изкара и изрази. И ще може да построи тези мостове с хората, с които знае, че ценността е обща, стойността е близка, възприятието за основополагащо важното е приблизително сходно. Така че са едни изключително красиви времена, в които живеем, както на индивидуално, така и на колективно ниво, както обичам да казвам. Но нека се върнем още мъничко за Хирон. Хирон, искам да ви споделя нещо любопитно за него, защото той е астероид, той не е планета. Намира се чисто астрономически между Сатурн и Уран. Колко любопитно. Говорим си за Сатурн и за днешното пълнолуние в Козирог, говорим си и за Уран и пътя, който Уран е преминал, който сега Хирон предстои да премине. Нещата са обвързани, както може да видите. Но искам да ви покажа, ако си представим, че това е нашето Слънце и около него се въртят планетите в горе-долу в една равнина, то Хирон там, където се намира, е тотално извън джаза и неговата орбита е ексцентрична и тотално извън хармонията на всички останали. Това само по себе си ни показва, че тук си говорим за един архетип на онзи, който не принадлежи. Онзи, който по някакъв начин е извън нормата, извън онова, което останалите правят и онова, което преживяват. И той се намира на другото, което е, той се намира на прага на видимите планети, а именно до Сатурн, Марс, Юпитер, Сатурн, ние можем да видим с просто око да доловим. От Сатурн нататък, а именно Уран и нататък, ни е необходим инструментариум, така че да можем да видим тези планети. Съответно, Хирон се намира точно на прага между видимото и невидимото. И
намира се на прага между това, което ние възприемаме за обичайно. Именно хората още от древността са възприемали архитектурата на нашия свят, са я базирали на планетите до Сатурн. И видиш ли, в съвремието ние разбираме, че след Сатурн има още космос, който винаги е бил там, но изисква една малко по-различна перспектива, един малко по-различен инструментариум. И Хирон е точно на ръба между двете. На ръба между обичая и традицията и новия свят. И съответно, той е граничаря, граничното куче по този на портала, който преминава между световете и е като учителя-лечител, който ни учи, че понякога има мъдрост и нежност и балсам в това да преминаваме през процеси, които са отвъд нормата, които ни изкарват извън това, което обичайно сме свикнали да преживяваме и сме в комфорта си. Но те ни носят ценност по един друг начин. Малко като един гид, който навлиза в мистиката, който отива на ръба, който отива се свързва с, ако щете, отвъдния свят и се връща обратно. С цялото познание, носейки. И инициирайки още повече грижа и още повече отношение към процеса на лечение, към всички белези и маркери, които сме натрупали в цялото пътешествие и цялото това приключение. И ето го Хирон, който ни учи, че лечението идва, когато се сблъскаме с онова, което ни изкарва от обичайния ред и обичайното случване на нашия живот. И всъщност приемането на белезите, които това може да ни е донесло, носи мъдростта. Когато ние ги въплатим, ние се превръщаме в онзи, който е излекувалия, онзи, който преминава от обичайното към освобождението си. И ранения лечител, в крайна сметка, тук съм си написала, е някой, който ни превежда през световете, защото самият той не принадлежи никъде. И когато ние го въплатим и когато ние приемем просто нещата такива каквито са, това ни помага ние да изместим фокуса си, да придобием едно ново възприятие. Всъщност, не случайно, много често при нас хората, чисто статистически, ако обърнете погледа назад в собствения си живот, аз със сигурност мога да го свидетелствам от моя. Понякога, за да направим промяната, ние трябва да стигнем до предела, в който дори болката идва. Дори болката е налична, дори дискомфорта става наличен. Защото преди това от обичая, с който сме свикнали да живеем, ние се ригидизираме малко в едни структури, с които приемаме нещата твърде насериозно и не можем да надскочим тези рамки, за да видим по различен начин. Ето тук Хирон в момента. Рубен днес е много подвижен. Ето един Хирон идва като инициатор за нас. Инициатор, който ни подсказва, че пътят е изключително личен. И Хирон прави една квадратура с Юпитер, преминавайки от Рак към Лъв. Доста точно, ще се изравни в точност доста скоро няколко часа след това пълнолуние. И животът всъщност показва, че да, ние въплатили своя път, своята мъдрост, своите рани и така нататък, излекували ги, ние се превръщаме в един пример за хората. И в следващия момент се превръщаме и в учители и лечители и за тях. Но истината е, че можем да предадем от своята мъдрост до толкова, доколкото от срещния има желанието, интереса и капацитета за това.
И да, ние можем да имаме огромното желание и възприятие да разкажем на целия свят за всички велики умозаключения, до които сме достигнали, да разказваме за начина, по който светлината се пречупва и прави дъги, и за математиката, за цялото нещо, но някой отсреща да се интересува просто от 2 плюс 2, че прави 4. И в този ред на мисли, когато предаваме своята мъдрост, поканата от звездите в момента с тази квадратура е да не напъваме, да дадем повече, отколкото отсреща може да има интерес, желание или капацитет. И не случайно мъдреците през годините, философите през годините, учителите много често са предавали своите мъдрости и своите уроци чрез метафори. Защото именно чрез метафората, метафората говори на много нива. И чрез нея всеки един може да получи и да извлече ценното за него. И по този начин не натрапваме онова, което не е поискано от нас. Защото също както не можем да обясним на слепия за цветовете, без това да бъде просто една концепция за него, докато не го преживее, така и квадратурата на Хирон с Юпитер в нулевите градуси на съответните знаци ни подсказва, че нашия път, нашата мъдрост, нашето познание и дълбока информация, която извличаме от всичко преживяно, е един много дълбок и личен процес. И всъщност начина, по който можем да го предадем нататък и на околните, просто като го въплатим. И просто като бъдем едно буквално проявление чрез своето себеизразяване и чрез познавайки приоритетите и стойността си, да бъдем прекрасният учител и вдъхновение и за околните, не чрез назидание. Защото от друга страна имаме един секстил на Юпитер с Марс в нулев градус Близнаци по време на това пълнолуние, в близост до Уран в Близнаци, и може да има голям ентусиазъм. Може да има един мотив у нас да предадем, да изразим, да споделим всичко от себе си, всичко, което знаем, всичко, което можем. И не случайно и аз канализирам тази енергия в момента с това твърде дълго видео отново. Но от друга страна пък Марс с Уран заедно в съвпад в Близнаци е едно време на много вълнуващи нови възможности в знака на Близнаци. Това е една така доста голяма динамика и много интензивна интелектуална сила и интелектуална енергия, която е много подходяща за вземане на бързи решения. И е добро време за това да наблюдаваме бързи обрати в живота и сме подкрепени да експериментираме, реално погледнато, но с ясната представа, че и ретроградния Меркурий се случва своевременно в Рак, съответно, а Меркурий е владетеля на Близнаци, където са Марс и Уран, съответно, тук може да има някои кармични договорености за довършване. Още повече Марс и Уран правят квадратура с северен и южен възел, които скоро ще сменят знаците това лято, но все още се намират северен възел в Риби и южен възел в Дева. Съответно, те ни канят да следваме интуицията си, да следваме духа, да следваме вътрешния мотиватор и своето вълнение и вдъхновение. Не просто суха статистика, не просто сухи данни. И именно новите възможности в нашия живот идват тогава, когато се доверим и когато повярваме на вътрешния импулс. Дори и да не сме опитни, дори и да не сме го правили никога, дори и да не сме видели как става. Стига да има вдъхновението и вълнението за това, то имаме покана да се доверим.
И ако това не ни е достатъчно до момента, има още няколко последни аспекта, които само ви изстрелвам и ви оставям да почивате. Марс и Уран правят секстил с Нептун, много хубав такъв, който говори за... Нептун е свързан с вдъхновението като владетел на рибите. Марс и Уран, както казахме, едно ново действие. Имаме покана да следваме своето вдъхновение и да действаме. Да действаме експериментално, дори и когато не сме запознати как, какво и защо, и колко, и къде. Да останем отворени да се научим. Да останем отворени, че не всичко непременно по този Уран и предвид ретроградния Меркурий, не всичко винаги ще върви по план, но именно в междуметията на разбитите планове могат да изникнат някои много любопитни, интересни нови възможности. Затова е добре да останем отворени. Марс и Уран правят тригон с Плутон. Уран и Плутон цяла година си танцуват в своя тригон, което означава, че една комбинация между новия път, новото действие, вследствие на трансформацията и вътрешната алхимия, която сме преживели и продължаваме да преживяваме. И предвид това, че и Плутон и Нептун правят, между другото, точен секстил и се получава един много сладък, малък тригон между Плутон, Нептун, Марс и Уран, или Водолей, Овен и Близнаци, планетите в тези знаци, говори, че всички ние търсим малко по-дълбоко разбирането за смисъла на всички процеси, за смисъла на тая трансформация. По-скоро можем да усетим, че в целият този процес и в целият този път и във всичките му краски, било то красиви, не до там комфортни и възвишаващи, вълнуващи, плашещи, в целите му контрасти на този път има смисъл. И точно този път е нещото, което ни превръща в авторитета, който сме дошли тук да бъдем. С изключително уникалния индивидуален отпечатък, който сме дошли да поставим и да покажем себе си в името на този отпечатък. Това е моят прочит на това пълнолуние. Изключително вълнуващо и вдъхновяващо го намирам аз. Надявам се да съм успяла да предам частица от това и към вас. Благодаря ви за прекрасните коментари. Благодаря ви за любовта и за всички мили обратни връзки, които давате под тези видеа. Обожавам да ви чета и чета всеки един. Така че споделете ми къде сте, споделете ми какво ви вълнува и да ви пожелая да имате едно спокойно и благо пълнолуние в Козирог. И малко по-смело, не толкова сериозно на нещата, защото сме дошли тук да му се радваме на този живот. Ще се видим след 2 седмици. Очаквайте да си говорим тогава за идното новолуние, което следва. А до тогава имайте хубаво лято и радвайте се на слънцето и на всичко, което имаме сега. До нови срещи!